Добре, значи започва с едно парче чугун, нали, което даже е абсолютно черен фон, когато грейва по-силното вътрешен огън в метала. Нали? Се вижда, че това е парче метал, което леко се върти през това време. Запалват се на едно място, на друго място при пламък, пламък, изхвърчат искри. Както е тази плоча, която искаш, и тя символизира всичките тези неща. Пламъка, отвътре нажаването на метала, вътре то да грее, да има тази топлината, да има огъня. Може даже отвътре този огън да тръгне и да излезне навън. Добре, този медальон си е изцяло от едно метално парче, няма да ги има цветовете, всичко ще постепенно камерата се отдръпва, появяват се тези платове някакви, които се вият. Случва се нещо друго, минават едни прашинки в близък план, виждаме цялото сърце най-накрая и тези огньове, които се опитват да излязат навън и най-накрая те излизат. Получава се нещо подобно на това и постепенно прелива в този кадър. Примерно това си е лека подотина на метала. Всяко едно от тези неща е леко издуто. Като медальон от този тип. Да направим първо аниматика сега, това, което, с някакви груби форми, няма да направим точно сърцето, просто да видим това, което аз имах предвид. Да. Кликни на това с Subsurface Scattering до този стрипката, да. Такъв материал като на това ушите, примерно, като патката ми. Да, но смятам, че стане много красиво така.